сте? Не мога да ви позная. Как сте? Добър ден, привет. Здрасти, Инко, привет. Екстра. Здраво, Иван. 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 Всички прекрасно. Аз съм Иван. Всички мой Иван. Аз съм Иван. Нарочно. Много ви здраво сте били. Иван. No fear, no pain, nobody left to blame. I try out my destiny, my own. I want to free my mind. Ей, как ме фанахте, значи. Тъмън се разпявах за концерта. До вечера. Чакай сега, виж каква технология, че... Ще измисля. Немало да ги взема. Кой аз ли бе? Ще се гмуркам си. Развала прическата. Айде глупости. Я вижте какво има тук. Така де. Вентилатор, че няма в плюс, трябва да... Айде, Йонко, халал да ти е. Айде. Айде. Блясни на челото. Айде. Един как прави? Не, според мен е малко искате да помълчим са, че вече много глупости като казвате. И да... Да топнем ли? Я да има тук. Е, това отгоре. Гледай, красавица, гледай. Това увеличителна лупа. Пира. Чин-чин. И на здраве той. Колко дали? Това има и тук добре работи. По два. По-малко jedan. Zato ti vikam по-малко jedan, колко ти си човек. Zato ти викам колко е БМК. Една бира, една вода. На здраве, хрумва няма. Шофьорите. Alles gut zum Geburtstag. Точно така. Само. Гиде, как беше завой? Топ. Потвърждавам. Ще ни интервюираш? Айде, взете Нещо интервю. Да, кажете я сега. Какво да ви кажем? Задайте си въпрос. Как беше в завоите? Може ли аз? Не! И аз съм от СДС. Как беше в завоите трафик? Аз може ли да кажа аз? Може ли да кажа? Не!
Ти не. Ако обичате интервю, какво ме питахте? Как беше в завоите в трафика? Аз да кажа ли? Не, аз съм масъл от бакалата. Е, така да подскачам назад. Да. Вате. Един скутър те гонеше и не може да ти изкръва. Да. Скутър ме гони, мамо, я вижи. А може ли аз да кажа? Мен ме интересува двойното. Харесва ли ви двойното? Никога не ги Двойния интервюирайте. Искам само да попитам ти какво видя от пътя Какво до да го тук? питам същото? Ти какво видео Ти какво видя? Имаше една двойна непрекъсната. Имаше непрекъсната, имаше прекъсната линия. Толкова Така, Асфалт имаше. три знака. Три лента беше. така. Трите ленти забеляза ли? Да, забеляза ги. Бяха добри. Това беше. И И имаше и дървета тук там. тук там е. Да. И пред мен имаше двете дървета, ма ги подмил. Пред нас имаше само едно дърво с скутер. Това си видял, че имало асфалт и мантинела и Бе, ти какво виде? всичко. Ние разгледахме всичко. Природа, птички. Птички имаше. Пип птички, бе. Всеки птички. Женски, мъжки, каквито се сетиш. Пипируди. Къде видяхте пепероди, бе? Любан, питай, Любан. На Жена ми, на децата и на подкрепата, която получавам от всички. Благодаря. Се грижи за световния мир, нали? Да. Той е от нашите, да. И да. Айде да се прибираш сега. Ето, той ще каже нещо.
малко. Палпите, видяхте ли мармот? Обаче, понеже изпуснахме алпите И алпийския мармот. и изпуснахме, да, и ще го накараме мармот. Давай. Ти талогия.